Здравейте хора, нямаше ми известно време, но отново съм тук и в момента, докато правя малко Майнкрафт, искам да ви кажа какво ще се случва от сега нататък с този канал и защо ме нямаше толкова време. Така. Първо нямаше, понеже имах много задължения, наистина няма време да снимам, за което се извинявам. Но сега се връщаме малко по-редовно с стримовете и се надявам да са по-редовно да стримам вече. Да, ако искате, мога да последвате в Twitch, ще излезе тук на екрана. What the fuck is that? Ще излезе на екрана и мога да последвате там. Скоро може да си направя график, кога ще стримвам и такива работи. Другото, което е клипове, не знам колко често ще има, понеже казах, поради да покрай Даскал няма много време да снимам. Пък и в момента скоро ще правим ремонт и не знам дали ще имам достъп до компютъра някакво за време, но спокойно ще снимам. Има какво се очаква, така че очаквате някакви интересни видеа. Напред. И се извинявам се, нямаше ме близо 3 месеца, както знаете от последното видео. Това е бая време. Да, за което се извинявам. Мисля също така да си направи график за видеята, кога ще има видеа и кога ще снимам. И много ще ми е интересно също така да ми кажете на какво искате да виждате видеа, понеже ще снимам на някакви игри, обаче главно в момента игра ролплей и Майнкрафт, както виждате. В ето този сервер съм, който ще излезе на екрана на Емо България, Trashcraft, може да влезете ако искате. Има готини хора и да. Но промените на канала, не знам кога ще вляза в сила или дали изобщо ще има някакви глобални проблеми по този канал, понеже не съм си имал доста време. Обисвам си направи влог канал, къде ще качвам влогове, но това по-натам ще го видим. Ако желаете, естествено може да ми пишете един коментар. В момента се опитваме да стигнем 100 последователя, понеже да, искам да стигнем по 100 последователя. Знам, че изглеждат малко, но този канал не е много голям. Знаете, аз не правя кой знае какви видеа. Даже и това видео няма да има много обработка. Просто искам да ви кажа промените на канала и какви ще са те. Няма са много големи, както казах. Евентуално ще направя някакъв график, кога снимам видеа и това не знам, наистина все още нямам. Стримовете повечето са в Twitch и в TikTok, така че мога да последвате и в TikTok, където стримам малко така повече. Също така имам и Kik канал, но там не стримвам за сега, поне защото нямам последователи. Ако искате, мога да последвате там, понеже има някакви интересни работи. В смисъл, може и там да стримвам, ако е по-добър платформата, не се знае, но за сега стримвам където ме гледат хора. И да, това е главно, което иска да ви кажа. Последното ми видео беше преди месец, но това дори не беше видео, където правя нещо. Беше някакво подобие на трейлър за един ролплей сервер, който не беше кой знае какво, даже сервера спря за момента и не знам кога ще се отвори изобщо. Да, не знам кога ще се отвори. Надявам се скоро, но ще видим. Може да има нещо интересно. И така, в момента също така искам да ви кажа и за Mazen Roleplay, в момента играя там. Може да им влезете в Discord да си вземете whitelist с whitelist. Устен е изпита, но влезете в Discord за да разберете повече. Няма ви казвам нищо за сега тук. И да, в следващото видео евентуално ще ви кажа вече какви са промените и какво може да очаквате от мен. За момента ви казах някои от работите, дето мислям да направя. Не всичко съм измислил като хората, понеже в момента това видео го снимам, просто е така. Да ви кажа защо нямаше и такива работи. Но да, ето тук съм. Завръщаме се.
Знам, че най-вероятно почти никой няма да гледа, но ги правя тия видеа с кеф, понеже искам и аз да правя някакви видеа, защото ми е интересно, както предполагам на повечето от вас, все някой от вас е правил някакви видеа, това ми е интересно. Да, също така ще ми е доста интересно да напишете в коментарите на какви игри искате да снимам, понеже, както знаете, аз нямам много... Снимам почти на едни и същи игри, не знам и аз на какво да снимам. Честно. Да. Това иска да ви кажа. Също така може да се абонирате с кампанка и да лайкнете клипа, за да получавате и да си кача много видео, като това примерно сега, което е 3 месеца по-късно, което е просто за един ютубър според мен е недопустимо. Но аз се сравнявам като ютубър, аз се сравнявам като някакво братленце, дето е решил да снима някакви видеа, които са някакви тъпи, смисъл. Да, общо взето, ако искате да гледате, аз ги правя за кеф тия видеа, знам, че повечето от вас изобщо не им дреме какво правиш, ще правя. Но, които им дреме, надявам се да ви харесва това, което правя и да, ще продължавам напред и съм на път към 100 последователи и в Twitch съм на път към, не знам, към 50 поне, даже нямам много и там и към 30, поне и там да ме гледат някакви хора, ще видим. Това е, което исках да ви кажа. Тези промени, надявам се да повлият по някакси на развитието на канала. Не съм от най-креативните хора, които може да познавате, но... Да, ще опитам да си имам по-често вече, да качвам някакви интересни видеа, които да са ви интересни над вас. Нямам идея какви ще са, пак казвам, може да ми пишете в коментарите да ми давате идеи, за да мога да си имам някаква представа какво и се гледа и такива работи. Хора, това като цяло, тия промени ще влязат в сила, не знам, изобщо защо казвам ще влязат в сила, като не знам кога ще ги направя, но да, главно като цяло ще почна да снимам по-често видеа. И да, това е за сега от мен. Надявам се, ще се видим в следващото видео. Надявам се да е по-скоро. Да, като цяло да. Чао и се виждаме в следващото видео. Бай-бай.